Здравейте хора, нещо видео ще играем малко Brawl Stars част 2. Първата част е без говор, защото аз тогава не качвах с говор. Но сега мисля да качвам, чакайте да намаля звука, защото да се чувам по-добре. И тук съм с Никитрон. Ще оставя пак линк долу в описанието, да се абонирате за него, защото ще стане още малко 100 луната. И с кой герой да съм? Еми, ако играем нокаут, първо нокаута с Пайпър. Добре. Значи с Пайпър. Аз съм си сложил и без това. И сега да преминаваме към играта. И хора, започваме играта. Айде бе. Кам. Щанава. Yes, айде. Ти го уби. Ебе брат, няма значение от киловете. Просто аз може... Ей, мале, как го набих два пъти. Да, на майка соп. Аз му, то още там идва, аз му фърлям гаджето. Аз ще убия още малко тоя. Корделиус. Да бе брат, той има Star Power. Хора, Да бе. мисля, че този рунд май не знам, ама може и да го загубим този рунд. Не може. Да, ти. Yes, бе! Къде си? Дай на майко стана и Бо. Дай на майки Бо. И Божина. Давай. Нима, стреляй. Не, ти нямаш шанс. Headshot. Може и да имаш шанс, ако му скочиш, но... Не. Поне не си искат. Аз сега ти покажа за дизлайка. Аз го имам. Ето всеки го има да има. Некой ако... Да, то всеки. Ха-ха, показах ти един дизлайк, аз нали не бе? мога да играм с супер в този свят. Сента образи. Там е Корделиус до теб. Тъпо. Нали? Много. В света на Тоня не мога да играеш с супер, иначе. Чакай, малко мой шеф. Скочи, избегай. Yes, бе. Никакъв шанс. Да. Как си знаех, никакъв шанс. Тук всички са дизлайк. Баш. Сега като махнаха този комьюнити евент и хора ще връщат боксовете. Да знаете. Всички го знаят. Ето. Има Brawl Talk, ако искате мога да гледате Brawl Stars. Брат, сега преминаваме към игра 2. И много вид. Пак Брок. Да. Анджело Саки не направи на нищо според мен. Не знам. Дели си, Анджело е най-силният герой. Да. Мелоди за са. Ето. Уби го. Не мога. Той беше дали. Топа има новия скин на Джин. Найс. Тодок си знаеш как играе? С 3 пръста. Знам. Той едната натиска, едната стреля, единия пръст ходи, другия натиска гаджета. Да. Но не знам как. Той играе на таблет, нали знаеш там. Например, ето как днес. Хора, ако не знаете кой е YouTube Тодокси, ще ви кажа. Той е един в света, който е с 100 и нещо хиляди купи. Не, вече е свалил. Да, не знам. Ама той преди е имал Пайпър на 35 ранг с 2000 купи. С 2000 купи. Трябва да играем по-внимателно. Знам. И точно този скин моя използва. Не, той използваш сребърни. Не, и той я използва, и моя използва. Но... А Брок не иска ли я бегал тук? Набих му на това. Там. Не! Съм много да ме оцели с супер. Внимавай, бе, ще си. Сега такова. Ако от моята такова не беше главна. Топа се е кръстил Ел Примо. Савадос! Браво. Имаме много хубав трети скин. Нали? Савадос! Браво е! Да, ако не аз да съм заедно, майка, какво ще кажеш? Не, това е последния ранг. Защото аз, нали... Мале...
Хора, съжалявам, ако нещо минало. Ние просто сме навънка и затова. Играм с... Ако се чува някакви странни звуци, да знаете. Защото ние сме навънка. Добре. Ето. Аз в... сетап. Не. Брат, стига бе, аре да играем. Аре да играем, вече нямаме време. Баткон. Ай. Сега направо гледате Тодокси, бе. Не, базикам. От нашия? От какво от нашия? От нашия ли от Бортодокс или от другия? И сега това верното. Ти се дай на. Сега гледай. Мога дабъл джъмп, ама трипъл чак. Не мога. Трудно ми е. Един път, знаеш какво бех направил? Нали скачам си на двойно и на третото го бех фърлил, ама не можах да скоча. Не така, нали? Скачам си два пъти, фърлих го и някак си, нали, нещо не стана. Брат, не хит... Дай на майка стамба, ама нищо да го прави. Ти да. Що не го уби? Арай. Мали, аз създай на майка направо ги правя на пияни. Те са си. Не супер. Нямаш смисъл. Мали, аз създай на майка ги правя. Всяки вижте. Аз като му взема хайперчарджер. Ей, колко високо скочи го. До Сабадо! Мразя Емс. Саре. Много го мразя къде хората ги... Мали. Давай. Хора, не се обиждайте, ако Емс ви е любимия герой, ама много ме дразни. Айде бе, имаш супер, бе. Толкова тено. А сети се, бе. Айде. Направо му Победа. тиска да играем пак, че не мисля. Добре. Айде, бе. Абе, по-бързо. Аз си мислех. Стар дропче. Да, много ясно. По-добре да върнат вече най-после кутиите, то ще ги върнат, ама след няколко дена. Не се знае, може би. Не се знае, верно. Ема, те чак за няколко часа няма как да. Всички митици против нас. Шо е, па това брат бъс. Инче, ще ти прави бъсове. Не знам, ядосва ми се. Искаш ли да го накажа? Да. Браво, Ники. Той ми направи Трон. 35 хита с неговата отрова. Байра не дай. Същото е се прави. Не, другата Той Емс се беше. занимава с по-големи глупости от това. Не знам. Много силно. Бъс много силно. Нали. Хора, аз се чуда дали можете да ми пишете в коментарите дали да почвам да правя giveaway. Giveaway на акаунти в Brawl Stars, някакви други работи. Нещо да ви взимам. Ма без тия, нали, скъпите по 2000 джема, по 950. Нещо. Даваш подарък? Да даваш подарък на други хора. Добре. Съгласен съм да ми направиш пиво. Ако се паднеш, трябва да напишеш коментар. Така, условията са: се абонирате за канала с камбанката. Бре, гивауея, не ще го измисля, ще го кача на шорт. И аз ще съобщя там на шорт какъв ще е гивауея. И трябва, така, условията са: се абонирате за канала с камбанката. Умряхме, ама нищо. Да се абонирате за канала с камбанката. Второ, пишете коментар кой ви е любимият герой. Трето, да харесате това видео. И това са условията. Късмет на всички. Никой няма да напише. Не се знае. Просто, нали, за да ви дам тия джемове нещо, нали, примерно от 170, от 30 до 170 мога да ви давам. Инче от 170 нагоре не, защото са много скъпи.
И бро пасове мога да ви давам. Плюс. Ако ми пишете налично, Искам си хвърлих супер. мога да ви го дам, хора. Давай. Да ви дам бро, да ви купа бро пас. Защото... човек. То да не ги стъмна. Айде, дай тримата ги стъмна. Айде да му сложим лайк на бъс. Ай. Моля ти да не излезеш. Добре. Че той като гледам как ги стъмна тримата. Внимавай, бе. Да, браво на него. Гледай са. Нищо. Няма смисъл вече. Има малко, може и да стане нещо. Те сега си мислят, че са много... Те сега като са тримата събрали. Да, супер, ами рети по-ба... О, хайпърчарт. Това е нещо малко, къде ще убива хлад, къде. Нали сещаш? Не, изхарчи с хайпърчарджа, може и да умреш сам. Да. Сега. Питах се. Знам. Знам, че се опита, брат, ама сега нещо не става. Бум, ядърна бомба! Другия дай на майка. Да, Ще умре. ти много... Ядърна бомба. Браво, бос. Давай, бе, стани го, бе. Мали, как го тепах това. Айде. Сложи лайк на бос. Добре. Какъв ще стане лайк? Огнен. Ма такъв си, нали? Той го е видял. Знам. О! Не. Играта когато не мрази. 1522 от 1600. Така, започваме втория рунд. Аз не знам кой рунд сме вече, аз не ги броя. Сета. О, всички сме даймонд, добре. Чиличката Майя. Хора, да знаете за този giveaway, защото ми е първия, който ще дам. Когато излезе новия Brawl Pass, тогава ще давам giveaway, защото някои хора може и да имат, някой човек може само един, не два. Трябва, то къде е единия, ще е най-голямия късметия. 20 от това на бия. Този един човек ще е най-големия късметия, който спечели, защото ще има безплатен Brawl Pass. И когато излезе новия Brawl Pass, ще му взема плюса и ще го оставя сам да си ги отваря. Аз няма да отварям нищо. Ще го заснема даже на клип, ако не. Или па мога да питам този, който е късмет. Ако искате акаунта ви да попадне в видеото, може да дадете да ги отварят. Да. Лайп искаш да кажеш. Да. Защото нали вече така ми се казва канал. Не знам. Не, ние тук сме деца. Нищо. И затова хора, късмет на всички. Само един може да изтегнем. Много паднах. What? Това е като Шели Биляй? Това е като Шели Билайк, ама само че тук Какъв е той, бе? Къде, бе? Стю. Ето. Какъв е той, бе? Какъв е това, бе? Я? Сега ти покажа на хората моя акаунт. Няма как да го покажа. Да, не знаеш. Моя да си го покажа. Да, верно, ти има как да влезеш просто. Ще също такова. Сега 3 часа и половина докато влезеш в акаунта. Саки Осмена, това ми е Едгар Билай. Едгар Билай, ти даже нямаш Едгар. Да, още не съм го впечатлил. Ето. Добре. Сега ще покана. Аз ще покана. Ето го. Това ми е акаунта Шели. Това е Шели Билайк. 26 ранг. Само малко нищо, така да е. Това е моя акаунт. Има Да, това ми се падна от Legendary звездата. По 5-те Legendary стат дропове. Тогава, аз спаднах без съзнание. Вижте. Върти ми се Леон. Това. Това ми е... Това ти е мечтата. Да.
Аз ще го пратих. Аз ще го взема иначе, ама на другия бропас може да го взема. Добре, сега си влизам в истинския акаунт. Защото аз няма как да го взема, защото аз трябва нали, да давам на хората за гивове. Проблем. Ами нищо. По другия бропас ще го взема тогава. Сега Ники си влиза в този акаунт Едгар Би Лайк. Сега си влезе в голямия. Половин час. Аз не свалих купите на спайкна. Той почна игра. Играй ти една игра. Аз ще изиграя на... Опа! На Бробол. Много съм зле. Ма дай на майк си е добър на Бробол, защото... О, добре, добре Може ще си се така. добърна. Ес, ботове поне... Мале. Мале, добре, че са ботове. Мале, на тъмно как се гледа този телефон. Умрех от ботове. Брат. Ти гана? Не. Мале. Оп. Чингал бе. Ти няма жинга. Брат, защо си схърчих супера така тежко? Ти ня... Аз тук правя много велики неща. Браво. Айде, го! Айде! Убийте ги! Тъпи като галош. Не! Добре. Ес, айде. Опа. Хайде ме бийте те Добре, сега ще ги бим. Чакай само да вкарам. Брат! Аз съм много зле. Ес, айде ядерна бомба. Така да. Една ядерна бомба е пусна. Имам 3 дни. Мотни. Мортис хис. Добре. R.I.P. Хора, ако се чуете защо не говоря, просто няма какво да говоря. И затова. Ако се чуете защо мълча, нали? Защото няма какво да кажа. Айде, Леон вкара. Колко? 2. 2 на И мен 0. всяки не свършат. Останаха 2 в 1. Айде. Кам. Давай, What? Пайпър. То паднал минус една купа. Може. Не, минус 2. Ако е то Владката, 52 000. Пайпър. Бе, то палежен. Ники! Сега заради Пайпър кит. Това не е нищо особено. Само малко един 30 ранг ще откъде. Ще има. И всички са на 20 и 21. Има най-много 21, има 2 на 20. Ще направим 3 кила в нокаут набързо и тогава вече. Хора, мисля последни... Загубихме как брат, как може. Ако не го спектейтваме, ама те са на последното такова, така че то няма смисъл. Дай да видим какво Имат ще малко стане. животи. Давай, Пайпър, вярвам те. Малко да погледате. Ма то, те са на Той края. ги фърли дизлайк. Или клоун. Пайпър Всяки обичва. Пайпър ги направи. Така. Добре, сега Пайпър, ако ги направи тук. Никитрон, между другото, е умрял. Няма късмет тази Пайпър нещо. Да, тя не се мърда. Не знам. Ау! Мале. Всичко беше толкова добре. Нали. Такова. Има аутсайдър. Не загубих купа. Има. Не е загубил, значи купи Андър. Такова нещо беше. Ходе. Приех ти. Айде, давай. Легендари. То пич на чия. Те легендари. Знам, че шокът е легендари. Може да е слаб. Не. Некой може да му го е дигнал, друг ти не знаеш нищо, така че за него. Брат, чакайте малко, стойте така. Етик е много драг. Стойте малко, че защото ми е такова телефон. Хора, чейте, че малко нещо тъмно такова, защото имам 5% и на всеки 5% се стъмне това. И за това. И за това, нали, се спрех за малко. Ние победихме, аз там докато си се метам така.
Тя там ги наприха 2 в 3. Yes, бе. Слагам още бомба. Аз съм много зле. А, не, поне спаси. Имам много малко. По-дела... Не, бе. По. Dynamite Song tutorial. Мон, дела. Върнаш си купите. Хора, още няколко игри. Ставам си Взимаш парички? Ай към мен. Изимам парички. Сега Криско ще ви покаже Dynamite Song Tutorial. Dynamite. Да, аз ги пея, ти ги правиш. Добре. Dynamite Song Tutorial. Па, дела, па, дела. Па, дела. Тин. Тутуру. Айде да умреш, моля те, сърче, ай, моля да те умолявам това. Айде! URRAP, сърче гамер, нали? Юсакат, като галош. Браво, Тони, браво, Криско. Нали да знаеш. Големи сте гамери. Не, аз не съм тебе. Ости. Mon dela, mon dela, pain. Tuturu. Mike song. О, дай да спрем, че... Соп. Сопри. Ще ми омразна и на мене. Сопри, бе. Тутуру. Айде! Оп! Айде! Айде да не станеш на Dynamite Song. Dynamite, откъде? Dynamite живее още, откъде? Yeah, baby. Shut up. Don't. Опа, че телефона ми се обарда. Кам. Mike Song Tutorial. Не, базикам се, бе. Аз не съм Tudokси. Давай, не си Tudokси, ти си по-добър Tudokси, бе. Вър! Не. Защо? Мон, дела. Давайте, какво прави? Аз го отепах, бе. Има безкрайно. А топа се красил Хайра, он не мога да играе пича. Хайра. Да знаеш. Истинската хура е свалила купите на... Хайра, бе! Стига ми вика тази хура. Истинската Хайра е свалила купите на Нита до 20 ранки, са ние играем с нея. Арайте. Ба, хора чет, че му биха. Така. Така, аз сега видим дали ще ги убие. Нищо. Не, само он дела. Сега съм Tudokси. Мали! Брат, сериозно ли се прецках яко? Брат. Имам 3%. Поканихме още един пича. Приеми. Аре. Така. Нокаут. Нали? Ей, топа има. Знам. Така. Или. Кит. Сега тук Кит ки умре? Да. Не. Не, на едно кръв е. Мон дела.
Ман. Наприк, ман, дела. Киарай. Не може. Нема, нали, да знаеш. Брат, как те убиха? Нямам такива застреляне, бе. Не ми се заредиха. Ман, дела. Нищо. Пастор, Yes! Ей, Дори! Ники! Троне! Кюн. Моля ти се. Спокойно. Не трябва да загубя. Няма шанс. сори, половината ще убива. Как ми? Тя ми бега от изстрелите. Айде. Как е? Еми, такова е, хора. Както се пред мене. Аз мисля да приключвам видеото за сега. Абонирайте се за канала с камбанката. Пускате още такива. И айде, чао.